За първ път турнира идва в Кърджали. До момента какво ти е мнението за състезание? Публиката е страхотна. Погледнете зад мен. Наистина това са невероятно ентусиазирани фенове на плажния волейбол. И за нас е истинско удоволствие, че сме тук. Надявам се през 2010 година отново да имаме щастието най-добрите плажни волейболистки и волейболисти на България да гостуват в Кърджали. Очакваш още хора да се съберат за финал при мъжете? О, разбира се. Ние го анонсираме много активно още от петък. И всички знаят, че към 16.45, около 15 минути преди финала, при мъжете, тези трибуни ще се запълнят до крайен предел. Мъжете, кои са твоите фаворити? Оф, аз честно да ти кажа, нищо не разбирам от тази игра. Ме интересува да стане голямо шоу, но това, което ми прави впечатление е, че игрите стават все по-оспорвани, все по-красиви, все по-добри стават двойките и при мъжете, и при жените. И с предстоящия международен турнир в края на юли месец във Варна, мисля, че всички фенове на този спорт би следвало много-много да се радват от начина, по който се развива. А аз лично като човек от моторспорта си мечтая някой да даваше тези пари, които дава за плажния волейбол, например, и в моторспорта, но да се надяваме това да се случи. Точно в момента играят жените. Някои от тях ти направят по-специално впечатление. Ако правилно разбрах, тъй като пак казвам, не ми е ясен въобще този спорт, мисля, че момичетата в бели екипи на предишния турнир не са успяли да минат дори квалификацията. А сега ги виждаме на финал, което само по себе си е наистина много положително развитие. От друга страна, техните съпернички в синьо в този случай са много опитни победителки няколко пъти миналата година, което наистина прави финала много интересен. Във Варна предстои турнир от серията Challenger. Там какво очакваш? Ще дойдат и доста международни участници. О, да, разбира се, ако правилно съм разбрал, мисля, че топ 20 в света от там в ранкинга ще има и участници, така че наистина това ще е едно голямо предизвикателство за всички български двойки, а за всички нас ще е едно голямо шоу. Чак си скоро време България да се проведе с кръг от Световната купа. О, честно казано, пак казвам, не ми е много ясно, но дай Боже да, защо не? Разбира се.